Dobre, kolega. Aj, čau, lekker večer. Здрасти, скъпа. Ето защо те помолих да ме чакаш с включена камера. Това е Samsung Galaxy S и бих искал да ти демонстрирам част от неговите възможности. Ние сме дигитално семейство. Жена ми постоянно си цъка на телефона. Дъщеря ми постоянно си гледа разни клипчета на компютъра. А аз готвя. Дори и дъщеря ми обича да ползва телефона. Вики, харесва ли те, тати? Дори си настроявам китарата с него. Да. Мога да записвам и клипчета на дъщеря ми. Вики, кажи Samsung. Да. Ако искате да ме подкрепите като Samsung Ambassador, моля, штръкнете лайк във Facebook.